Когато Хохмот акуматизира Фред, той става мимът. Супер злодей, който прави от живота театър. Всяко негово творение може да е в списъка, но силата, която заслужава шесто място, е тази невероятна мощ. Айфеловата кула! Знаете ли колко сила се иска да вдигнете цялата Айфелова кула? Това е височината по пъти квадратен корен. Пренасям три много голяма. Това прави мимът най-силният герой в сериала и праща силата му на шесто място в топ 10 сили в мега чудесата на Калинката.